мой, прилагаме кръвта Ти върху нас. Да не умия главата до нозете, Господи Боже мой. И наистина, Господи Боже мой, искаме, Боже мой, да се подпреме на Тебе, Татко мой. Искаме да бъдеш наш стълб, Господи Боже, святи и правни, Татко. Боже мой, прилагам кръвта Ти, прилагам присъствието Ти в живота Ти. Помазанието Ти искам върху мене, Боже мой, в името на Исус Христос. Боже мой, в името на Исус, благославям всеки един, който е тук на това място. Благославям го с Тебе, Господи Боже мой. Защото наистина Ти си нашето голямо благословение, Боже мой. Боже мой, благославям всеки един със Словото Ти, защото Ти си в Словото, Боже мой. Боже мой, нека това Слово да живее дълбоко в нашите сърца. Нека да го приложиме, Боже мой, в живота си, за да може един ден да достигнем до Тебе, Господи Боже мой. Наистина пътят е тесен и трънлив, но Боже мой, като го извървиме, накрая виждаме Тебе, накрая виждаме славата Ти, Боже мой. Накрая, Боже мой, ще бъдем в Твоето присъствие, Татко, в името на Исус Христос. Не искаме, Боже мой, широкият път. Ние сме били в този път, Боже мой. И Ти благодариме, Татко. Благодариме Ти, защото ни извади в широкият път, Боже мой. Благодариме Ти, защото ни изкара от долината на мрачната сянка, Господи Боже мой. Благодариме Ти, Господи Боже, святи и праведни. Боже мой, не намирам думите да Ти благодаря, защото любовта Ти, милостта Ти е в нас. Боже мой, искаме тази любов, агапе. Боже мой, която има начало, но няма край, Господи Боже мой. Искаме тази любов, агапе. Боже мой, дай я в живота Ти, Боже мой. Искаме я, Господи Боже мой. Ти си казал в Словото Ти, каквото да поискаме в Твое име, Ти ще ни го дадеш. Аз искам любовта Ти, Господи Боже мой.